положения за всеки един съперник на Ботев. Този път обаче късо разиграване, не се получи удара. Изстрел и това е гол. Феноменален удар. Вандер Виера сякаш реализира поредният си гол. Точно така. Вандер Виера, 64-та минута. И 2 на 1 за Берое. Става интересно. Не, че не беше до сега, но Берое властваше на собствения си стадион с този изумителен удар с левия крак. Обаче Вандер връща интригата. Дали ще бъде задържана смяната? Тодор Неделев се е подготвил вече да се появи в игра. Избухна и секторът с феновете на гостите. Ето един от кандидатите за гол на кръга, класация, която сайта agrupa.news7.bg въведе. Станахме свидетели на някои прекрасни изпълнения, а това със сигурност е кандидат за номер едно. Никакъв шанс за Иван Караджов. Стана въпрос, че при този хлъзгав терен ударите са наистина много важна част от играта и се ориентира правилно Виера. От тук нататък става много сложно за Берое. Има подел.